Дивата муха. Дивата муха. Бомшинг бомба. Бомшинг бомба, бомшинг бомба. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха, свръхдозата разхлабително в чая на скуката. В момента си припомняме най-веселите моменти от лятото. Останете с нас! Както са казали мъдрите хора, за да ти се получат нещата, трябва да има баланс. И именно по тази причина решихме след морето да отидем на планина. Добре, признавам си, не беше заради баланс. Просто в Пампорово щеше да се проведе последния кръг от световното първенство по форкрос и ние, разбира се, трябваше да станем част от него. Преди това обаче решихме да се разходим по една местна екопътека, която за наше огромно щастие ни предложи няколко много интересни забавления. Всъщност точно 3 на брой. Тъй като името на пътеката е невястата, може да се каже, че в началото тръгнахме по нея, за да търсим невести, но първо трябваше да минем през препятствията, също като в приказките. Препятствие номер 1 беше така наречен железен път или Вия Ферата. Едно много интересно съоръжение, което представлява метални планки, забити в скалата, по които се катериш и самоосигуряваш. Звучи забавно, нали? След като минахме по металния път, настана време за второто препятствие, което бе изкачване по един катерачен маршрут. Съвсем честно си признавам, че беше доста изморително, но невястата чакаше и трябваше да изпълня юнашкия си дълг. Третото нещо, което трябваше да направим, за да превратим невястата, бе да се спуснем по един алпийски тролей. Съоръжението представляваше стоманено въже, опънато високо между две скали, по което летиш като Супермен. Няма как да скрия, че беше изключително паметно. В края на изпитанията така или иначе не ни чакаше невяста, но пък преживяхме един невероятен ден, изпълнен с приятели и спиращи дъха родопски гледки. Невястата почти ни накара да забравим за какво бяхме дошли в тази част на Родопите, а то бе финала на световното по форкрос. Беше ни трудно да повярваме, че финал на такова състезание ще е именно тук, но защо пък не? Трасето бе преработено специално за международните състезатели, а цялата организация бе абсолютно на върха. След като стартът на състезанието бе даден, разбрах какво означава да караш на световно ниво. Момчетата даваха такава газ със своите колела, сякаш бяха на кросови мотори, а скоковете, през които прелитаха и начина, по който влизаха в завоите, бе умопомрачителен. От време на време си задавах въпроса как, защо, възможно ли е това да е истина и прочее, но всичко беше съвсем реално. Просто бяхме на световно първенство.